1, 2, 3, 1. Yeah, there we go. So, hi, my name is Theodor Panayotov. I'll be moderating the next panel. The topic is quite interesting. We'll talk about public and private investments in cyber resilience. So, a panel of very interesting experts. Can I ask Mr. Fuad Bitar to come here, Mr. Lubomir Tulev, Michal Slavchev, and Petr Kirk, please join me in welcoming them on this panel. Yeah, please. So, we're going to get started very quickly, and I have to ask a question. Какво означава cyber resilience? Какво означава cyber resilience? Да почнем с едно бързо обяснение какво е cyber resilience и после ще ви направя едно бързо интро на всички. Отворим транслейтния речник. Това, което всъщност пише за cyber resilience е качеството да може бързо да се реставрираме след инцидент, който се е случил в нашата инфраструктура. Тоест нашата способност бързо да се възстановим на бизнеса. В действителност това, че в последните няколко години виждаме, че cyber resilience по-скоро придобива някакво по-друго значение. Именно значението на това да бъдем устойчиви, киберустойчиви. Иначе казано, да сме направили всичко необходимо, следвайки добрите практики, международните стандарти, frameworks, така че да направим възможно най-доброто, да се защитим, въобще да не пострадаме от киберинцидент. В този контекст, тъй като си говорим за resilience, cyber resilience, предполагам по-голяма част от нашата аудитория следят това, което се случва на европейската сцена и със сигурност не трябва да пропускаме да отбележим големият принос на Европа като драйвер на една такава правна рамка за осигуряване на киберустойчива среда. Един такъв, например, пропозал в момента е, знаете, така наречен Cyber Resilience Act, или че казвам на български, законопроект за киберустойчивост на Европейската комисия, който беше обявен официално на 15 септември, съвсем скоро, за публично обсъждане, който със сигурност адресира на много високо ниво именно как може да постигнем такава киберустойчива среда. Досега голяма част от инцидентите, всъщност Европейската комисия прави проучване за 2021 година. Цената от кибератаки, станали вследствие на пробиви на уязвимости в хардуер или софтуер, струва 5,5 трилиона евро. Тоест не е малък процент, огромен е процента на случаите на кибератаки, които са станали вследствие, пробивата стана вследствие на неправилно конфигуриран хардуер или софтуер. Ето защо в момента Европейска комисия цели с този закон, който е част от тази цялата рамка, започна още 2018 с GDPR, 2019 с Cyber Security Act, сега вече виждаме и Cyber Resilience Act. Опитва се Европа да адресира още един проблем, още една сива зона, която остана непокрита, именно с този законопроект. Да може да трансферира риска. Ако в момента се случва, например, една атака, за съжаление, отговорност трябваше да поеме компанията, която е допуснала това да се случи. С този законопроект всъщност Европа се опитва да трансферира този риск и той да бъде понасян от производителите на хардуер или на софтуер с така наречени дигитални елементи, което със сигурност мисля, че е стъпка в правилната посока за осигуряване на тази киберустойчивост. Последно, с което приключвам, е, че този законопроект също ще има екстратерестриал отношение към компании, които не просто са в Европа, дори и международни и трети страни, компании, които са в трети страни, които обаче продават своят продукт, хардуер или софтуер на европейския пазар, те ще бъдат задължени да следват тази регулация. По същия начин, както имахме и с GDPR именно в този момент. Така че със сигурност предвидени са и санкции, предвидени са и глоби при не спазване на регулацията. Най-високата санкция може да достигне до 15 милиона евро или 2,5 от годишната печалба на компанията. Супер. Дами и господа, Леонид Тулев е директор на Managed Security Services на Digital, движи техния бизнес
на глобално ниво. Експерт с редица сертификации, които няма да ги чета. Аз лично работя с него от над 13 години, дълбоко уважавам международен експерт. Бих искал следващия въпрос да отнеса към Вихна Славчев, също международно признат експерт с над 15 години опит в сферата на IT-индустрията, киберсигурност в частност. Той е изпълнителен директор, съосновател на Моника. Вихрен, каква друга регулация има? Чували сме, освен за Европейската директива за Cyber Resilience, за инфраморк, който се казва NIS-2. Може ли да ни разкажеш малко повече за него? Да, здравейте! Радвам се, че съм днес с всички вас. Аз ще си позволя да се върна една стъпка назад на Cyber Resilience и си поиграем малко с думите. До сега всички ние се опитвахме да устояваме на атаките и в момента, в който проумеем, че ние не можем да ги удържим всичките, трябва да приключим с устояването и да минем вече към устойчивост, това, което колегата загатна. Въпросният Cyber Resilience е когато вече ние сме разбрали, че пробив ще има, колко бързо ние ще оцелеем след него. На въпроса за регулациите и директивите, преди няколко години се появи НИС директивата. Аз честно казвам, след нея, като прочетох българската наредба за минимални мрежови изисквания, бях изключително впечатлен от това колко добре ние сме направили наредбата. След това прочетох и НИС и се оказа, че така доста сериозно ме препокрива и доста добре сме се получили от опита. НИС наложени стандарти въведе няколко понятия. Едно от моите любими понятия вътре беше свързано с това, че тя въвежда субекти с особено значение. Тоест тези субекти, които ние при всички положения трябва да защитаваме, да имаме предвид и да знаем как трябва да се държим с тях и те какви задължения и отговорности имат. Правя оговорката, че НИС-2 все още не е излязла, тя не е пусната така за да бъде спазвана и с господин Кирков си говорихме в паузата, че всъщност текстът вече е достатъчно съгласуван, нали, очаква се той да бъде наложен, но въпреки това все още не е готов. Благодаря за информацията, която получих и от теб. Аз съм си направил труда да ви извадя малко разлики с НИС-1 и да видите всъщност как НИС-2 успява да разшири обхвата на това, което НИС-1 наложи. Като това показва само, че обхвата на цифровия свят вече се е наложил навсякъде. Ние не можем да живеем без някакви неща, които в НИС-1 бяха наречени субекти с особено значение. В НИС-2 вече почти всичко става субект с особено. Един от тези субекти всъщност вече е на енергийния пазар, който е толкова модерен. Ако до сега говорихме за компании, които произвеждат енергия, в момента говорим за компании, които тази енергия и съответно това вече са компании, които се занимават с възобновяемите източници. Виждаме колко важно става ние вече да следим сигурността и на възобновяемите източници. Друго много важно звено, всъщност, което става с особено значение, това е здравеопазването. До момента никой не отричаше, че болниците и всъщност лечебните заведения са обекти с особено значение, но в момента тази наредба се кани да въведе всъщност компаниите, които извършват клинични проучвания, компаниите, които произвеждат базови фармацевтични материали, колко те ще бъдат важни за всяка една държава, страна и въобще за света като цяло. И съответно публичното здравеопазване, колко много ще зависи от малки източници на материали, които трябва да бъдат защитавани. Едно от важните неща, нали, с цифровата инфраструктура, публичната администрация също има промени, оттам няма да се спирам. Нещо много важно, което до сега беше в НИС-1, там се говореше за водата и водоснабдяването. В момента обаче в НИС-2 се канят да говорят и за отпадните води. Тоест, виждаме как фокусът се измества от нещо, което вече приижда към нашия живот, как всъщност много е важно и цифровото ни опазване да се случва и с нещо, което естествено излиза от него. По същия начин се въвежда и регулация, която ще служи за защитата на така наречен waste management. Тоест, ние това, което изхвърляме като отпадни материали, дали трябва да го защитаваме, то колко може да бъде опасно. И всичко това, забележете, че говоря за съвсем битови неща и то в цифровото им измерение.
Тоест всяко едно нещо, че ние, които правим в съвременния свят, има така наречения цифров импакт. Има още много други неща, които са свързани с храни, с производство, но тук няма да ви отекчавам повече, само да кажа и аз една-две цифри. Когато се подготвяше NIS-2 и когато се е подготвила, аз съм бил там, всъщност са вземани предвид цифри като това, че глобалният пазар на ransomware в момента към края на 2021 как надхвърли 20 милиарда. Милиарда. И всъщност проучванията, които аз четох с нощ, така да се подготвях за разговора, беше свързани с това, че 64% от физическите лица в момента са били жертва на някакъв data leak, т.е. изтичане на информация. И вече забележете, 88% от организациите, които са по-сериозната цел, са жертва на изтичане на информация. Това цялото нещо не може да мине без регулация, съответно, NIS-2 е много необходима. Благодаря. Мисля, че дадохме добра начална представа какво е Cyber Resilience, кои документи помагат там. Ще премина към втория въпрос, който е свързан конкретно с инвестициите. Първо с господин Митер, след това с господин Кирков искам да обсъдим потенциалните инвестиции. So I'm going to switch to English now. Mr. Fuad Bitar is a senior industry advisor in the Innovation and Competitiveness, Sustainable and Digital Industries team of the European Investment Bank. He's based in Luxembourg, and he's particularly involved in the appraisal and monitoring of financial operations, aiming to support innovative and transformative digitalization projects covering a very broad range of technologies, including cybersecurity, including AI and all of our stuff. So, Mr. Bitar, thank you for being here. What are the investments and what is the role of the European Investment Bank? Yeah, sure. Well, first of all, if you allow me, I would like to thank the organizer for the invitation, for your warm welcome, and all of you for your presence today. As a brief, I would like to briefly recall what the European Investment Bank is. So the EIB, European Investment Bank, is the lending arm of the European Union and the biggest multilateral financial institution in the world. It is also a leading provider of venture debt, quasi-equity, and other types of structured risk capital for innovative, high growth, and young companies like startups, for example. So as a policy-driven, bank, on every financial operation, we, every time we appraise or we discuss with the company, we seek alignment with the European Union priorities and public policy goals, and on top, of course, of our own eligibility criteria. And as a matter of fact, and back to your initial question and the core of our topic today, cyber resilience and cyber security more particularly have been a top priority for the EU over the last few years, with a certain number of initiatives that have been undertaken recently on three main fronts mainly. One is on the strategy front, with a new cybersecurity strategy that was proposed by the Commission, that was in December 2020, if my memory is correct. Second, on the legislative front, and I think you touched on that, is recently the Cyber Resilience Act, but also back to 2020 with the new and revised version of the Directive on Network and Information Systems, known as the NIS Directive, and the strengthening of the role of ENISA, European Cybersecurity, and we just saw a presentation from ENISA in that respect. And three, on the funding front, with an estimated amount expected, at about 2 billion euros as part of this 2021-2027 multi-annual financial framework, and under the Horizon Europe, which is the research and innovation funding program for this period, which is more targeted to small and medium-sized enterprises. So as a result of all those initiatives, public and private, and at EU and on member state level,
the cybersecurity sector has been undergoing a very strong growth in Europe recently, and with the total funding amounting to more or less 1 to 1.2 billion euros in 2021, based on some market research that I could recently look at. With some countries particularly dynamic in this area, like France, for example. And this is only for the EU, 27 countries. If we add the United Kingdom, Switzerland, and Norway, the total funding would amount to almost 2 billion euros. That's in 2021. But still, and we must, I think, admit that the cybersecurity sector is still largely dominated by the US. And to give you an example, again in 2021, the funding that was injected into US cybersecurity startups was like 9 to 10 times higher compared to the EU, funding. So that gives you an idea about the importance of this funding gap, between both regions, US on one hand and the EU on the other hand. So, so what is the IB role? What the IB has been doing to narrow this gap? First of all, the EIB group, including the European Investment Bank and this subsidiary, the European Investment Fund, have been deploying, a full scope of financial products and schemes, including loans, intermediated loans for SMEs and mid-caps, venture debt, co-investment with funds and VCs, but also investment funds, that's more the European Investment Fund, guarantees, etc. So a full range of products, financial products, and structures. And on the cyber resilience, more specifically, back in December 2017, the board of directors of the EIB approved a dedicated finance plan for cyber resilience called the European Security Initiative. And to date, under this initiative, the EIB has approved over 3.5 billion euros of financing for cyber resilience, and out of which over 230 million euros for cybersecurity more particularly. Now I brought with you some examples of startups that we have recently financed in this area through this venture debt instrument, which is particularly suited for this kind of early stage or high growth companies. I can give the example of a Dutch company called Insync ID that has developed, it's a deep tech company actually, that have developed a very sophisticated, very innovative cybersecurity solution to protect IoT, Internet of Things devices, based on what they call SRAM, static random access memory, physical unclonable function. It's a bit technical, but that's the name of technology. In Germany, we have financed a company called ID Now, that has developed identity verification solution based on a SaaS model. Another Dutch company that we have recently financed, Insync ID, that has developed a threat intelligence platform, a powerful one. And Clavister, a Swedish company that has developed also some software and firewall products based on advanced technologies. So these are only a few examples, and there are many more. So in a nutshell, I would say, so that's the policy landscape as you see it, the market perspective, and a sneak peek of what the EIB has been doing to support this very, very important sector for the EU. Thank you. Thank you very much for the supporting role. This is a really important role for our whole construction of whole society Europe-wide. So thank you very much for this. Аз ще обърна на български вече към господин Петър Кирков. Той е експерт с над 20 години опит в информационната сигурност. Работил с всякакви компании, от малки компании до големите Big Four компании. Има редица
сертификати, работи в публичния сектор, в частния сектор, много международно признат експерт. В момента е директор на киберсигурност в Министерство на Electronic Governance, не знам как се прави. Електронното управление. Където той всъщност под него стои националната Cyber Security Policy. Господин Кирков, къде е ролята на България в тези инвестиции за Cyber Resilience, за Cyber Security? Къде сме ние? Аз първо искам да благодаря за това, че съм тук, за поканата, и искам да благодаря на господин Славчев и на господин Тулев за прекрасната експозиция на двата акта, върху които моя екип работи. Често казвам, ми е странно за първи път някой друг говори за тези регулации. Но всъщност, ако върна въпроса малко назад, всички знаем, че тези регулации са много нужни. Те трябва да сложат минималното ниво, трябва да се защитим срещу кибератаки. Ние като работещи в областта го разбираме много добре. Един от проблемите е, че повишавайки тези изисквания, всъщност те носят със себе си финансови разходи. Тези финансови разходи, всяка организация, която е включена в обхвата, този обхват се разширява значително с НИС-2, тя буквално трябва да инвестира. А както знаем, return of investment на Cyber Security няма като терен. Затова много добре разбираме тази нужда и нуждата от финансиране на киберсигурност. Паралелно с регулацията в Европа текат и процеси по осигуряване на финансиране. Паралелно с това се разбира и, че киберсигурност е нещо, което се движи бързо. По-бързо, отколкото една администрация, примерно на Европейска комисия, може да се тръгне програма за финансиране, тази програма да намери своите потребители, те да кандидатстват, да им бъде дадено финансиране. Това е относително бавен процес. Заради това в Европа беше създаден Европейски компетентностен център по киберсигурност, ECCC, който е създаден в Букурещ, за първи път в Източна Европа, такава агенция на Европа, който към него във всяка държава членка е създаден национален координационен център. Този координационен център е в Министерството и всъщност неговата роля, това е процес, който тепърва се изгражда, тези структури тепърва се изгражда, т.е. това е нещо, което е съвсем много. Нашият център беше акредитиран буквално преди 2 месеца. Като ролята на този център е всъщност да създаде общества от хора, които се занимават с киберсигурност. И като казваме общество, не само общество на фирмите, доставящи киберсигурност, не само общество на хората, които са security officer, които защитават организацията, но също така и на научните среди, research and development, иновации, защото иновациите са много ключово нещо. В нашата област, както дискутирах и на предишния панел, както споменахме ние в разговорите в Полска. И всъщност, чрез тези общества, този координационен център ще подпомага първо гласът на хората, които се занимават с киберсигурност, да бъде много по-бързо и много по-добре чут на ниво фандинг в Европейска комисия, съответно по-бързо създаване на програма, по-бърз отговор на нуждите на пазара, както и ще подпомага участието на български организации в трансгранични проекти, каквито има множество в момента, свързването и изграждането на мрежи на организации в цяла Европа, които се занимават с киберсигурност, и не само в Европа, но дори в близките на нас държави, което също е изключително важно. Така че държавата, смеем да твърдим, че добре разбираме нуждата от финансиране, нуждата от подкрепа за изграждане на киберсигурност и освен тази тоягата с регулациите, също така се опитваме да осигурим и финансиране, да улесним този процес, за да намалим въздействието върху на регулациите върху всички нас. Супер. Тоест възможности има? Възможности има. Окей. Тогава
Следващия ми въпрос, and I'm going to ask this question in Bulgarian, but please feel free to answer in English. Следващия ми въпрос е всъщност какви са възможностите, които се очертават в Cyber Security, Cyber Resilience, какви са възможностите, които се очертават с всички тия challenges, всякакви промени, регулации, които тепърва ще навлизат, които се очертават пред както стартиращи компании, било то стартъп и било то малко по-развили се компании, и пред компаниите, които търпят в момента дигитална трансформация, т.е. вече са установени бизнеси. Вече тук, който из вас иска, може да... Аз мога да допълня със сигурност господин Кирков с неговото обяснение за публично-частните инвестиции, които със сигурност такива регулации водят след себе си, както и той за съжаление отбеляза възвръщаемостта на инвестицията в Cyber Security много трудно, но това пък дава възможност. Обърнете внимание, че една такава регулация като Cyber Resilience Act, всъщност какво тя таргетира, какво се опитва да защити? Всички ние сме сигурни, че без да назоваваме, разбира се, марки, знаете, немалко китайски марки, да кажем, които произвеждат Internet of Things, смарт устройства и така нататък. Много често се предлагат на пазара с дефолтни пароли, с дефолтно отворени портове и въобще известни уязвимости. И всъщност те не носиха отговорност за това нещо. Когато стане пробив, друг носи отговорността. Сега това нещо се променя и отново ще се върна на това, че регулацията след себе си води и съответните инвестиции. Тоест, да, компаниите, които произвеждат хардуер и софтуер, ще бъдат задължени да правят такива проверки за сигурността на продуктите преди да бъдат пуснати на пазара. Трябва да кажем, че немалко компании в момента по света правят точно това, без дори да има регулация. Водещите европейски и американски компании го правят и без да има регулация. Просто защото са водени от идеята, че те искат да защитат продукта си, респективно да защитат своите потребители. Сега това нещо ще трябва да се фокусира и върху именно другите компании, които не го правеха, пък искат да продават на европейския пазар. Което след себе си води следната инвестиция. Водени от тази регулация, всички производители на софтуер, например, ще трябва да интегрират в собствения си процес на CI/CD, Continuous Investment, Continuous Improvement, Continuous Development, да интегрират процес по Vulnerability Testing, по тестване на компонентите. Това съответно отваря възможност за колаборация с компании, които предоставят услуги по киберсигурност, да се включат, да подпомагат именно този процес на тестване на продукта, преди той да бъде пуснат на пазара. Както казвам за софтуер, така и за хардуер. Аз радвам, че в залата има много компании, присъстващи представители както на производители на хардуер, така и на разработчици на софтуер. Така че това със сигурност отваря един топик, върху който може да се дискутира. Когато говорим за инвестиции, точно това е нещо, което те трябва да обърнат много сериозно внимание. За да бъдат именно в compliance процес с тази регулация, те ще трябва да интегрират такива процеси по тестване на техните дигитални елементи, по постоянно именно оценка на риска и на уязвимости, така че да правят възможно най-добрите продукти, които да дават на потребителите. Това пък съответно, с което приключвам, отваря възможност за компании, които предоставят услуги по киберсигурност, да взаимодействат, да колаборират с такива разработчици, за да може именно в тази синергия да се получи най-доброто качество, което в края на деня производителите да дават на потребителите в Европа. Да, във връзка с това, което господин Толев каза и във връзка с опит да се улесни, може би, избора на доставчици на такива решения. В Cyber Resilience Act вече започваме да говорим за сертификация, Cyber Security сертификация. Като тази сертификация може да бъде на продукти, на услуги и така нататък. Много усилено колегите от ЕНИСА работят върху скил сертификацията, т.е. върху въвеждането на някакъв ред в всичките скилсетове на хората, които работят в киберсигурността. Знаете, че това е доста широко като понятие. Така че това от своя страна също създава и възможности, тъй като е един нов елемент на пазара.
една тепърва стартираща компания, която премине през сертификационен процес. Всъщност за нея това е една атестация за качество на този продукт и това е един доста сериозно маркетингово преимущество. Както знаете, това е предимството на стартъпите. Те са относително по-бързи и по-лесно могат да модифицират продукта си, за да премине сертификацията, да отговори на изискванията. И съответно това ще им създаде предимство на пазара пред по-големи компании, на които трябва да се съобразяват с по-голям световен пазар, може би. И съответно там адаптирането ще бъде по-бавно. Така че това също е елемент, който от Северен зеления сайт, който създава промени пазара и създава възможности. Някой от вас иска ли да допълни нещо? Да допълня и аз още няколко неща. Безспорно, гледайки от корпоративната гледна точка, от гледната точка на хората, които оперират на този пазар, това е абсолютно вярно. Тоест, сега и до сега ние получавахме много запитвания от компании, които казват, този код може да бъде прегледан, подлежи ли на подобрения, отговаря най-вече на изискванията. Значи с GDPR това, което видяхме и термините като Data Security by Design и Security by Default, много от разработчиците всъщност се обърнаха към това да се гледат как правят сегрегацията, изолирането на данните и всичко останало. През изминалите години наблюдавахме как и този пазар се обогати с това, че повечето уязвимости бяха заложени още на ниво хардуер. Тоест не малко от пробивите се случваха, защото още на ниво електроника имаше заложени къде нарочно, къде без да искаме такива уязвимости. Така че да, услуги. Това влече след себе си много услуги по проверка на софтуер, проверка на хардуер, безспорно сертификация, която е много важна. И съответно проверка на вече готови продукти. Тези продукти ще трябва да минават през някаква цетка, така че да отговарят на изискванията. Гледайки го обаче не от корпоративната страна, гледайки го от страната на човека вихрен, потребителя вихрен, това за мен означава едно много високо качество на продукта, обаче и много висока цена на продукта. Съответно това води след себе си пряко отражение върху нашия живот. И гледайки темата и на конференцията AI, Machine Learning и Cyber, нещо, което малко хора си дават сметка, но всички ние трябва да сме наясно. Нали, не си правим илюзията, че човек, който работи инженера, който работи в голямата Cyber Security компания от 9 до 6, след 6 часа това не се превръща в хакера Нио, примерно, който всъщност използва това, което е научил през деня, така че да може да отговори на предизвикателството от другата страна. Отново, гледайки изкуствения интелект, как се използва в всички компании, за да можем ние да защитим продуктите и съответно ги сертифицираме. Да, той въвежда много модели, безспорно много благини, от които всички ние се възползваме, защото като хора не можем да отговорим на всички предизвикателства, не можем да обработим толкова много информация в реално време. Но от другата страна, тия на които казваме bad actors, нали, те го използват това нещо по абсолютно същия начин. И най-честите три модела, в които една такава плагина като машинното обучение може да бъде използвано, най-често срещани, които ще видите навсякъде, са първо с достъпа до глобалните облачни среди. Всеки един от нас за сравнително малко пари може да се добие с среда, която прави изкуствен интелект и съответно си тества неговия malware, как реагира съответно вътре. И дали този malware няма да прескочи всъщност защитата и сертификацията и всичко останало, и аз пак да го имплементирам в продукта. Това е точка 1. Точка 2, всъщност на мен това ми е любимото, на английски му казват poisoning the AI. Всеки един модел в изкуствения интелект, за да бъде обучен, ние трябва да го захраним достатъчно данни. В момента, в който ние тия данни ги отровим и го дадем неверни данни, тогава той започва да реагира не по начина, по който трябва да бъде, по който е очаквано. И съответно всички усилия, които ние хвърляме да си оценим продуктите и съответно да ги защитим, могат да бъдат отново компрометирани и това отново след себе си пък много
дейности и услуги, които са свързани с обогатяването на този изкуствен интелект. Как ние можем да го направим по-добре? Сутринта се говореше и за невронните мрежи съответно. И третият момент, в който изкуственият интелект съответно може да бъде компрометиран, е същия този човек, който работи от 9 до 6 в киберкомпанията, изнася модела, който имаме и съответно мапва го и започва да го прави по същия начин, така че всички негови парчета код, които той после ще вгражда в софтуера или в всичко останало, да бъдат неоткриваеми, те стават съвсем като истински. Така че, безспорно, след себе си влачи много услуги, които ние можем да правим като компании. Съответно би вдигнал много и цената и отправя много предизвикателства. Аз бих искал да чуя коментари на господин Витар по темата за възможностите за стартъпи. Последен въпрос от мен, след това ще отворя за може би един-два въпроса от публиката, имаме време и след това. Ние сме, за съжаление, в неизгодната ситуация да сме между вас и вашия обяд, за което искрено се извиняваме. Така че бързаме. Mr. Vitar, I'd like to hear your comment on the topic of opportunities for startups, for companies which are having digital transformation right now, and also when should Bulgarian startups reach out to the European Investment Bank? What is a good time? When do you invest? What are your tickets? What are your focus areas? Yeah, sure. So, well, I've given some example. About a startup that we have recently financed through this venture debt product, which is specifically designed for innovative startups and mid-caps. I think what I can say is that from our perspective, from the bank perspective, is we are stepping up our efforts to further support cybersecurity, and we are acting in two different ways. One is through direct investments, investing directly with startups, but also through indirect investment. For example, we've been currently or recently working on ongoing 50 million euro co-investment platform that we have set up with a corporate venture capital company, and it's a thematic fund actually. And this co-investment platform will be exclusively investing in cybersecurity and trust technologies, meaning privacy, protection, digital identity management, secure authentication, digital payments, etc. It's what we call the trust technologies, which include cybersecurity. And the second important way is. When we work on digital transformation projects, we always challenge the companies as a senior management. We make sure that they have considering sufficient investment in the area of cybersecurity, because whenever you embark on a digital transformation project, the project, whatever its ambition is as weak as its weakest link, right? So it's very important to bring cybersecurity solutions and to make sure that there are the right remediation and mitigation strategies. Now, in terms of funding, because that was also part of your question, I think of course there is no one size fits all, but if I focus more particularly on this venture debt product, standard one, I would say our sweet spot is innovative startup at early stage, having, let's say, between Series B and Series C, or about to raise Series B funding, that has already raised several million of euros of capital from private investors. And so of course cybersecurity, as I said, is a top priority, and so we are happy and we are very much keen to discuss with those innovative companies. And usually the company has to present, I would say, an investment plan based on some R&D, research and development, but also a growth plan. So R&D costs are usually eligible for us, and sales and marketing, that sustain the growth of the company are also partially eligible for us. Of course, all the investment should be done in the EU,
because we are EU bank, so that's an important criteria. And of course, the business model of the company should be sustainable, viable one, with a professional management and established governance in place. So we have a certain number of criteria, but as I said, and the average ticket size, I would say, well, the range is usually between 7.5 million euros up to 50 million euros. And in average, I don't have the latest figure in my head, but I think it should be around 15 to 20 million euros in average per ticket. So that's, I would say, the typical scenario and the sweet spot for us for a venture debt. And of course, every company, I mean, we look forward to supporting Bulgarian companies. Unfortunately, the example I've given, there's no, as far as I know, Bulgarian one. We have supported Bulgarian companies, not in the very innovative, by the way, but not in the cybersecurity sector. So we look forward to that, and I hope we will have the chance and the opportunity to further support this very important sector. Hopefully soon we have the first Bulgarian company with direct investment from the EIB in cybersecurity. Yeah, thank you. Имаме ли време за един въпрос от публиката? Окей. Да. Окей. Чак не виждам никой. Окей, добре. Кой иска да зададе първи въпрос? Първи въпрос винаги е най-труден. Аз не виждам, така че Стефи ще помоля ти да дадеш микрофона. Ай, всички са гладни. Ако всички са гладни, тогава броим до 3 и желаем приятен обяд. Много ви благодарим за времето и вниманието.